Здравейте хора! В днешното първо видео за нашия канал ще ви покажем и ще ви разкажем за нас и за това защо започнахме нашия YouTube канал. Ето го и Боян, който ще бъде човека, който ще помага за видеята и който също ще бъде администратор на канала, така че се пригответе сега. Давай, Бояне, ти си първи. Ами, като за начало да се представим, не знам защо микрофона е върху нож, но това е друга история. Може би ще го махна за моето интервю. Аз съм Боян и ще съм втория администратор на този канал. Това, което ще има в този канал, поне от моя гледна точка, ще е като анбоксинги, както и гейминг видеа. Много рядко при мен ще има карания на колело, понеже не живея в град, в който има тези условия. Живея в София, а Малин, който е до мен, живее тук в Пазарджик, където се намираме в момента. Като тук, когато съм, аз много обичам да карам, но аз не живея тук, това е проблема. И да, това е от мен, сега ви давам и Малин. И здравейте хора, аз съм Малин Христов и съм първи администратор на канала. В този канал ще има, както каза Боян, анбоксинги, всякакви такива видеа, градски карания на колела, мотори, всякакви такива. И също така ще има гейминг, Brawl Stars, Fortnite или Roblox. И по-нататък сигурно ще има и стримове, но затова трябва да се абонирате на канала. Това трябва да стигнем 50 абоната, иначе не дава. Аз иначе съм на 12 години, Боян е на 11. Аз съм на 11. И горе-долу това е за нашия канал. Абонирайте се с камбанката за канала. Треснете, а тази камбана няма да я боли. Така че да знаете, че в края на видеото някъде тук ще има такова. Нищо не ви коства да ударите един лайк, както казахме. Така че да се абонирате за канала някъде тук горе, не знам къде. Ето точно тук между нас ще има един бутон с камбана, както и точно над нас ще има един бутон с лайк. Ако искате, спрете видеото на пауза и отидете долу за лайк, напишете някой друг позитивен коментар. И това е видеото, което ще ви покаже всъщност за какво е този канал и дали има смисъл вие с вашите интереси да се абонирате за него. Ако да, то тогава се абонирайте още сега с камбанката, защото ще има наистина много интересни неща и ще има изоставени сгради. Да, общо взето. Хора, да знаете, абонирайте се за канала на MBW, за да видите всякакви интересни видеа от всякакви сортове. Няма тук. Значи тук сме Слави да Clashers Tech. Тук сме... Какво сме? Ванко. Hyperconk. Васи Би. Тук сме... Тук сега ще ги тагнем, нали? Абонирайте се за тях. Освен за нас. Долу ще ги сложим в линк за описанието. Тук сме и Златяна Христова, мисля, че тя, която влиза в изоставените сгради, така че ние сме всичко тук. Както ще има и доста снимки с дронове. Да. Очаквайте това лято 2025 някъде около май. Ами това е, хора. Надявам се да ви харесва видеото, което ще качим това всъщност. Надявам се да ви харесва как сме го обработили и надявам се да се абонирате. Общо взето. Не знаем какво ще да ви кажем. Общо взето това е. Не питайте на какво се държи телефона ни. Просто няма смисъл да питате. Няма значение. И не се вижда. Аз не мога да осъзная как го направихме. Ако се чуете откъде са тия микрофони и защо още даже на първо видео има микрофони, имаме микрофони, за да подобрим качеството на това, което се чува. За да изолираме всички печки, климатици и всичко. Ако има и някакъв шум отвън. Това го правим с цел подобряване на видео.